За протокола, както казват, Росен Марков. Така, още един път. За протокола Росен Марков. Първо да започна с това, с паметник на Гларус. Имам го и съм подал заявление да го даря на Варна, като символ на Варна, по подобие на русалката, пикаещо момченци, лъва в Сингапур, да стане символ, посещаемо място. Процедурата е задействана, минала е през комисия. Сега може би ще уточняваме място. Има предложение да го сложим на входа на морската градина, но две неща не са добри. Първо трябва да искаме разрешение от Министерството на културата. Второ, горе високо в мащаб 1:1 се изгуби. Друго предложение съм виждал, че на център до Дюнерджинца може да го сложим там. Доста емблематично Гларусче. Както винаги, моя Гларус е различен от всички останали. Казва се Дончо е кръстен на Дон Жуан. Така, сега да минем на основното. БГ сериал, започвам, старт давам на БГ сериала Иванчо и Марийка. Направил съм първоначалните стъпки. В агенцията по вписване съм вписал фирмата ЕОД, Иванчо и Марийка, с предметна дейност, както е всяка фирма. Предметна дейност, филмопроизводство на БГ сериал Иванчо и Марийка, няма друго. В патентно ведомство съм е регистрирал като марка БГ сериал Иванчо и Марийка и отделно банкова сметка. Това го направих, защото да се знае как става. Каква е целта? Целта е усмивката. Усмивката на българите забелязваме, всички забелязваме, публиците не се смеят. Това е истината, дори младите. Една усмивка и защо не е и малко да се замислим. Има ли сценарий за филма? Сега ще го обясня. Кое е различното и уникалното на този сериал? Различното е, че няма сценарист. Сценаристи са хората. Пращат ми идея, стават сценаристи. Пращат ми скетч до 3 минути, стават актьори. За мен този сериал ще има успех. Защо? Творец е Негово Величество народът. От народа няма по-голям талант. Няма Слави Трифонов, Халаджан, Росен Марков и така нататък. Моята роля е да редактирам нещата, да не пущаме някакви пошлости, да се излагаме. Това е само моята роля. Аз смятам, че ще успеем да го направим хубав сериал, с скетчови. Това е целта. От кога започва сериала? Днеска почваме и вече имам екип, в който е къде това е. Имам във Фейсбук, в Ютуб, имейл. Във Фейсбук на първо време пущат скетчови във Фейсбук и почваме редактираме и ги пущаме в Ютуб и ще видим къде ще ги пуснем. На много места може да ги пуснем. Имаме екип, който трябва да го работи това. И вече от хората зависи. Защо според вас българите вече не се усмихват? Не знам, ще кажеш, че сме във война, като се гледам. И младите, усетието, такова, младите не се усмихват. Даже като видим някой, че се усмихва, едва ли не го имаме за ненормален. И друго. Аз по принцип много не съм по приказките. Се записал повечето предаване, да си го кажем, те са чужди, купуват лиценз от Италия, от Испания, от Щатите и шоу. А това ще бъде БГ шоу, дай Боже да тръгне от Варна, нали? Произведено във Варна. Има ли възрастови ограничения? Никакви възрастови. Единствено умствени ограничения, нали? Да не са някой ненормалник. Иванчо и Марийка.